Искам да благодаря още веднъж за поредната инициатива на Сдружението Магията на Пловдив, която прави съвместно с детско-юношеската школа на Локомотив Пловдив. А това е допълнителната тренировка за състезателите, родени 2015, 16, 17 и 2018 година. Огромни благодарности на Сдружението, които ни помагат с топки и пособия, а сега и тази страхотна инициатива, която я правим съвместно. Мисля, че ще е добре за всички нас, за развитието на състезателите. Искам още веднъж, освен благодарности, да кажа, че със Сдружението работим по страхотен начин, като комуникираме какво е нужно за децата, от допълнителни тренировки до пособия. Така че това е пътя, по който да вървим напред. Благодаря още веднъж от сърце. Разделени сте на 4 групи. Полето е разделено на 4. Виждате ли го? Едно поле, второ поле, трето поле, четвърто поле. Във всяко поле ще правим различни упражнения. В едното ще имаме координация с треньора, във второто поле ще имаме техника, в третото поле играе 1 на 1 и в четвъртото поле стреляме в вратата. След сигнал от треньорите се местим по изпълнителната стъка. Ние ще ви покажем какъв начин да се въртите и всяка група от вас ще мине през всички упражнения, които правим. Ясно ли е? Давай! Десен крак! Добре! Идеал! Перфектно! Браво! Перфектно! Отрешен! Джото! Червено! Аре, браво, няма че това! Хоп! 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 Джото! Браво! Хоп! Супер! Браво! Ай! Още така! Идеално! Забавяш и рязко ставаш по-толкова! Браво! Ляв крак, смело Къде? Почвай!